изграден екип от професионалисти, е чест и удоволствие да бъдем домакини на официална церемония, откриване и реконструкция на рехабилитирани детски и спортни площадки в училища и детски градини в град Карлово, изградени по проект мерки за повишаване качеството на средата на обучение в общински училища и детски градини в град Карлово и филиали, финансиран от оперативна програма Региони в растеж 2014-2020, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейски фонд за регионално развитие. Позволете ми от мое име, от името на колегите, от името на децата и техните родители да благодарим на община Карлово за това, че бе предоставена тази възможност за разработването и реализацията на този мащабен проект. На 13 октомври 2017 година, преди по-малко от една календарна година, бе направена първата копка в детска градина Слънце. И ето сега пред вас, с цялата си красота, се разкриват едни многофункционални детски площадки, които привличат детските погледи и спомагат на децата да удължат престоя на открито, за да зарастат те здрави и щастливи. Вдъхновени от тази постигната красота, аз и моя екип решихме да реализираме още два свои проекта. Единият подобри фасадата на детската градина и тя придоби един уникален вид, а другия проект, финансиран от предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда и съфинансиран от бюджета на детска градина 1 юни Карлово, отвори една нова и съвсем различна площадка в северната част на нашия двор. Да си учител не е професия. Това е призвание, орис и съдба. Бъдете все така всеотдайни. За нашите деца, бъдещето на България, наш дълг е да запазим България вечна, да бъде празник. Важното в този ден е да кажем, че ние продължаваме да работим по нашия основен приоритет, а то е да осигурим за нашите деца по-добри условия за да израстват, да се обучават, да се възпитават в една добра среда за спорт, за обучение, за учение. Така че възприемете този проект и детските площадки, които откриваме, именно като още едно стъпало, което изкачваме по пътя към тази наша основна цел. Нека всички детски заведения, нека всички общински училища да бъдат едни места, където спокойно и много целенасочено нашите деца да се възпитават като млади истински родолюбци. Да растат здрави, умни, защото те са нашето бъдеще. Благодаря на екипа от общината, който работи много усилено, за да бъде факт този проект. Много динамично, много натоварено. Те са тук пред нас, виждате ги. Колегите, заместник кмета госпожа Люртова, инженер Станева, господин Красен Краев и всички служители, които бяха ангажирани с този проект. Ще ви обещая, че няма да спрем до тук. В бъдеще ще продължим да работим, за да използваме всички възможности на европейските програми и на нашия бюджет, да създаваме нови добри условия за децата ни и най-важното, да поддържаме вече създаденото. Знаете, че традиционно един от големите проблеми на нашата страна, пък и на нашия град да го кажем, и на нашия менталитет е, че не успяваме да съхраним и да поддържаме това, което сме създали. Общината ще засили контрола, има видеонаблюдение и нека всеки един от нас, всеки гражданин на Карлово и на общината, да бъде по-внимателен, да пази това, което е създадено с общите усилия, вярно и с европейски пари, но това
е създадено, за да бъде ползвано дълги години напред. Искам да пожелая успешна работа на екипа на детска градина 1 юни. Нека момчетата и момичетата, които са днес пред нас и очакваме да ни зарадват с една интересна програма, да растат спокойно, а ние да им се радваме. Честит празник на всички! Спаси Господи, люди поем и благослови и достояние поем. Победи православного българского народу, на то против мира даруем. Благослови и достояние Твое, победи православного българского народу, на сопротивния даруем. И Твое сохраняй, кресту Твоим. Звездички. Днес символично в градина 1 юни бяха открити всички детски площадки и спортни съоръжения в градини и училища на територията на града и общината. Но радостното е, че в градина 1 юни бяха открити 7 спортни площадки. Как ще ги ползвате? Здравейте! Наистина днес с едно грандиозно, бих казала, събитие бяха открити по проект обновените детски площадки в детска градина 1 юни. Те са 6 на брой по проекта за всички 6 групички в детската градина. Седмата, която ние обособихме като допълнителна, тя стана по-различна, беше по проект финансиран от Министерството на околната среда и водите, и в частност от предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда. Тя ще се използва изцяло за занимания на децата на открито. Такава е целта и идеята. Тя стана наистина различна и многофункционална, както вие всички забелязахте. Освен традиционните форми, които използват вашите преподаватели, какви нови форми ще прилагате през тази учебна година? През тази учебна година в стратегията на детска градина 1 юни заложихме да се оборудват изцяло с интерактивни дъски всички 6 групи в основната сграда в детското заведение. И това стана факт. През това лято всички 6 групи бяха оборудвани с интерактивни дъски. Също така кандидатствахме по програма Erasm Plus, това са международни проекти, и за наша най-голяма радост спечелихме проект, чрез който нашите педагози, част от тях, ще посетят
европейска държава, в която ще бъдат обучени точно за работа с новите информационно-комуникационни технологии. През месец април, от 1 до 5 число, предстои да посещим Валенсия в Испания и там ще се квалифицираме. Има ли място изкуството при обучението на децата? Да, разбира се, изкуството е широко застъпено в детската градина, защото чрез изкуството се създава красота. Имаме заложени допълнителни форми се изучават в детската градина. В детска градина 1 юни, като това са занимания по танци, английски и спорт. Знаете, че спорта също е вид изкуство. Както вие всички видяхте и гостите на самото откриване, красивите танци, които изпълняваха децата, са под ръководството на нашият учител по танци. Също така за изкуство, като говорим, широко застъпено изобразително изкуство, конструиране и технологии. Само преди седмица ваш гост беше кмета на германския град Зехайм, Югенхайм. Вероятно той е впечатлен от това, което е видял в градината. Можете ли да споделите малко повече? Да, наши скъпи гости бяха кметът на града, господин Александър Крейсъл, с немска делегация, които останаха наистина впечатлени от материалната база и условията, при които се обучават и възпитават нашите деца. Впечатление останаха от това, че са оборудвани групите с интерактивни дъски и компютри и споделиха, че в това отношение ние сме по-напред от германските детски градини. Също така разгледаха изцяло базата, всички 6 групички, обновения кухненски блок и се разделихме с така уверения за бъдещо ползотворно сътрудничество.